Напоследък има много, поне в западния свят и главно в Европа, опити за заличаване на базови биологически характеристики на човека и за юридическото им заличаване. Аз малко ще поставя един интересен въпрос, но наистина, ако аз съм мъж, а се чувствам като жена, това е известно във всички общества, и искам да ми издете лична карта като жена, защо, интересно, не ми издавате сертификат, че съм вакциниран, след като се чувствам вакциниран, макар и да не съм? Крайно любопитен въпрос. Това са все биологически характеристики.